класически мъжки характер, мъжко-женски характер съм един от фамилията, само че съм със средно образование в ветеринарна медицина, не съм завършил и съм психолог по икономика, психологически доктор, но не съм с медицинско-ветеринарна медицина. Ще ви дам и отговор. От икономика, да, и по психология. Не съм с как се казваше изречение, Томсън, Алекс. Алекс с те ще бъде по-лесно. Алекс с детска педагогика. Има и такъв тип преподаватели в университети, в училища, които са без детска педагогика. Да го знаете това нещо. Това е едното. Но масова практика е детска педагогика или педагогика и философия, езици и всичко, защото такъв е принцип при учителите. Малко са хората, които могат да изтърпят това, което аз търпя. Всяко нещо, което съм допренесъл, то е баланс. Винаги гледате нещо професионално, за да можете да влезете в час и от вас зависи, защото вие сте майки от мъж характер и бащи, спрямо учители, спрямо деца, студенти, но знаете, при студентите е малко по-различно, защото там вече се броите като възрастни и трябва да поправим, нали, при всеки е различно, трябва по правилен начин да подхождате, защото аз използвам всяко нещо от висшето си образование, което ме е било плюс и мога да ви кажа, че аз дистанционно съм бил освобождаван с оценки според това, което ми е като талант и по преценка професионално. Сега показвам как съм бил освобождаван, не съм бил освобождаван. Това е практика, между другото, но това е по преценка. И това, което казвам в миналото е, че не трябва да се въртят интриги по начин, по който дори да работя обикновена работа, пак е за пример за поддържане. По този начин, защото освобождаването и преценката, това е хора, които дори преподаватели, учители, аз вече съм по-голям, съм голям вече, стар съм по-точно, под средната възраст минус 20-25%, образно се изразявам, това е образно. Ако трябва минус 50% само да сте щастливи, казвам го по този начин, защото хората понякога преценят, то като му дадеш един шанс за, примерно, такъв тип, това не означава, че станеш нещо повече. Това е просто един добър спомен и така спомените в университетите, в училищата, в детските градини, в основно образование, дори Министерство на образованието, въпреки че и моето държание, вие не забравяйте, вие не гледате новини, как понякога професионализма и принципа е, когато се изкарат хора на професионално ниво, нали, да не се използва всяко нещо, защото баланса и злобата, където хората неправилно констатират нещо от миналото, е защото психологически това е честно, но аз няма да кажа това нещо на човек, който е на такава степен спрямо моята разлика, където аз съм господин никой спрямо обикновен човек, по начин, по който има винаги хора, които биха те продали исторически като една мъжка, като сток. Това е така да ви го обясня. На мен ми е наясно, че много хора са пострадали, но знаете едно, всеки трябва, моето пожелание по случай Международния празник Йорданов ден, честит празник на абсолютно всички. Въпреки всичко, тъй като медията ми е доста смесено различна и радиото, и ясно и точно съм го показал. Знаете едно, никога не споменайте хора, защото без всяко разрешение, като ви обръщат внимание, просто някои хора са глухи, пък бях споменал за едни тези слушалки са като има едно изречение, но и патентовано това, което съм казал, то също е направено за зимата ушанки. Смарт, по-точно Pocket Smart слушалки. Така, за 4-те сезона. Това е за бъдещото време. По какъв начин аз съм го обяснил и винаги го обяснявам по начин, по който трябва да знаете, че принос е принос винаги и трябва да ни обръщате внимание. Аз примерно мога да ви кажа, че се справям отлично, дори когато звъня. Аз припомням миналото, защото много хора са били на този хал,
с телефонно обаждане, някой, нали, няма как с едно дистанционно. Нали сте гледали един филм с дистанционно? Така. Нашия реален филм, може ли да изключите реално, като се обаждате за мнение на различен тип, може да изгасите звука на телевизора, може да го намалите. Ето, това е реален филм, който може да се превърне в театрална постановка, в филм, но това са хора, които въпреки че държавят им поведението, защото никой не приемайте за още по-висок имидж на България, хора, които и така протакват театъра в България, не от социална гледна точка. И винаги, когато съм се изразявал за нещо по някакъв начин, то е било защото дори с видеята, всеки преглъща нещо от миналото и продължава смело напред. Просто психологически човек трябва да мине един психологически път сам и по правилен начин, дистанционно, нищо общо с никой, но да знаете, че опита ме просто хората и децата, защото и аз съм с възрастово мислене, мен така са ме майтапили, обиждали, подигравали под формата на майтап, така. Ей така, повърхностно, не е лесно. Никой не гледате някои хора, защото някои хора са се робували на своите щастия, своите амбиции и своите мечти по начин, по който не е хубаво да се оглавява това нещо. И аз никой не съм искал да оглавявам разлика професионално относно какво съм казал, лидер, нещо повече от останалите, спрямо социална гледна точка, защото е бомба с закъснител. Да го знаете. Даже те с шилометрената вълна е хубаво да помислят, че те самите се превръщат в едни затворници на тяхните наследства, ма дори да имат нещо символично, нещо по-малко, те трябва да го знаят тук, да има нещо по-малко. Аз, примерно, мога ви дам един съвет. Винаги се държа плаващо, обикновено и когато по-детски му съм казал, че обичам, примерно днеска бях тръгнал, бях много щастлив, на случай международните празници, че обичам много знака, съм жив, че съм щастлив, обичам много дървото, обаче аз го казвам естествено, разбирате ли? Въпреки приемането ми държане, защото не може за всяко държане да го констатирате по начин, по който обичате и кабела, какъв свят, няма значение, по този начин. Не буквално. И има такива ситуации в цял свят, където трябва естествено да се случи това нещо. Но когато ни изглежда така, нека да не е много по-късно, защото в България е най-хубаво да обичате себе си, но опита труда на българите в София, извън София си опит, разликата е разлика. Това е което мога да ви кажа. Всеки търси едно тип... Ще дам един съвет. Колкото аз, примерно, и аз имам една цел да се запозная с много хора, но аз имам и други препятствия, примерно, но това е по избор. Разбирате, защото всеки има лично пространство на щастие и по естествен начин. Дори да не се случва това нещо, много хора при живе или през живота си не са успели нещо да направят. Но знаете едно, винаги балансирайте часовника, примерно, вашия биологичен часовник, да го правите по вашия начин. И за границата, за поколенията след вас. Това е моят съвет, това, което мога да ви кажа, дори с начина, по който съм облечен, относно поведение и държание, мога да ви дам отговора по начин на облекло, етика, право, облекло, дори по този начин да съм се облегнал. Показвам стълба, няма значение кой е стълба. Това означава, че това е тип градивно, препоръчителна, поизборна, без наглетяване, градивна, образователна, положителна, така празнична, подаръчна, доброволческа, доброволна, добронамерена, европейско, международно, евразийско, българско подаръчна платформа относно предложението, което по избор може да си направите изводи от всяко видео, което виждате. И мой съвет, за да опознаете собственици на нещо минимално,
много голямо, реални финансови средства по-големи и така. С разликата трябва да прегледате да направите един анализ на всеки човек. Човек се променя, когато се затвори в себе си, примерно, и го мислите, че се е затворил. Аз, някои, други хора. Мене ме проект, аз съм широко скорен човек, се държа съвсем нормално, просто свръхемоционалността. Не знаете, във видеята ми листа едно нещо, което не съм го казал. Аз и по принцип, когато гледам видеа и медии с професионално в чужбина и чужденци, българи да е по-лесно да свиквате. И те изтърват едно-две изречения, но нека човека, който го е казал, множествено число, да го е констатирал, за мен се отнася, не за ситуацията, да го коментирате, свързано с всяко нещо, защото ако почнете да четете леле, не само глава, не само психика, не само това, ако аз мога да ви призная колко път съм заспивал, когато правя нещо и трябва да го направя светкавично и как трябва да се стимулирам с стимуланти, наречено храна, и така се е случвало. Гледайте за ензима, за езика, това, което така ще ви го разкажа, че все едно, че съм един доктор по патомедицина, професионално до най-високо ниво, лаборант. Но от 2008 година е подаръка ми за София. Знаете кой съм. И аз съм Chief Director Manager, Creating and Leader, Coordinator, Everything by Group W Group Organization Union, Ante Найденов. Nice to meet you. Гледайте следващото видео.